Здравейте отново, драги зрители, с пореден епизод на нашата рубрика "На твое място". Днес на гости ни е Биляна, която беше и в подкаста "Големите и малките спортисти", и трябва да го изгледате задължително, защото чухме много интересни неща и това какво и предстои на нея в бъдещето. Така че Марти ще прочете повече за рубриката и Да, ще ни разкаже да, какво е рубриката "На твое място". на твое място, вие, нашите зрители, изпращате писма до нас на нашата имейл почта, която може да видите долу в описанието. Благодарни сме, че има наистина голям наплив от хора, които искат да се изкажат, да видят как можем да им помогнем ние. Това, което ние правим, четем заедно с нашите гости вашите проблеми и се опитваме да ви помогнем. Днес именно едно такова момиче ни е написало писмо. Казва така: "Здравейте, казвам се Виктория и съм на 17 години. От няколко години тренирам борба. В началото го започнах като начин да изкарам енергията си, но с времето се влюбих в спорта. Тренирам редовно, давам всичко от себе си, но има нещо, което не мога да преборя. Липсата на подкрепа. Родителите ми смятат, че борбата не е женски спорт и че губя времето си, вместо да се съсредоточа върху училището или нещо по-сигурно. Понякога усещам, че ще се боря не само на тепиха, а и от дома. Има моменти, в които ми се иска просто да се откажа, за да им угодя, но не мога. Не искам да се откажа от нещо, което ме прави щастлива. Имам нужда да чуя от някой, който е минал по този път. Заслужава ли си? Как се справяш, когато тези, които обичаш най-много, не вярват в мечтите ти? Какво бихте направили на мое място?" Това може би е перфектното писмо Да. за теб. Какви... Да, доста трогателно бих казала. Наистина не е лесно да си в такава ситуация. Бих посъветвала това момиче и бих и казала от моя опит, че в живота не трябва да правиш нищо, защото трябва, а трябва да го правиш, защото искаш. И щом борбата, тренировките и спорта я правят щастлива, значи това е нейния път. Училището винаги върви ръка за ръка. Дори аз, когато в момента не съм студент, не съм ученичка, аз непрекъснато чета книги, искам да се интересувам как да подобра подготовката си, как да подобра психиката си или нещо по-различно. Не само книги, които са романи, истории и така нататък. Да. Даже най-много обичам да чета книги, които ми помагат за моето развитие. Така че просто това е един малък пример, но искам да кажа, че спорта и ученето винаги върват ръка за ръка. Ако искаш да се развиваш, какво значи да се занимаваш с нещо друго, а не с това, което те прави щастлив. А и най-важното е, не трябва да търсиш подкрепа от никой, защото в крайна сметка ти си се родил сам на този свят. Да, имаш родители и даже напоследък доста хора ми казват: "Ти не си избираш семейството, не си избираш родителите." Човек се ражда сам и сам се справя с всяка една трудност. Може да имаш хора около тебе, които да ти помагат, да те подкрепят. Родителите, те са длъжни, искат или не искат да те изгледат, да ти осигуряват и така нататък. Но най-важното е едно дете да бъде щастливо, и аз пък тук не мога да разбера родители, които не искат детето да им е щастливо и да не го подкрепят. Така че мисля, че и родителите трябва да се замислят, и към тях пък мога да се обърна и да кажа, че няма женски и мъжки спорт. В България има много жени и те дори някои в момента не са казали официално, че се отказват, но бяхме един доста добър отбор. Момичетата повечето ще си имат деца сега, може и да продължат за в бъдеще. Аз също, след като имам възможност, надявам се след Олимпиадата, може би следващата, аз също искам да имам деца, така че няма мъжки и женски спорт. И борбата, доста от децата не ги записват на борба, защото казват, това е мъжки спорт. Как да кажем за един доктор, примерно, мъж или жена, мъжки или женски доктор. Няма такова нещо. Ако имаш желание, ти го правиш. Така че за борбата е същото. И борбата не е спорт, който ще отидеш, ще те пребият или нещо ще ти стане. Да, има травми, има риск, но навсякъде има риск. Ти не знаеш, ако излезеш тук и слезеш по стълбите, можеш да се спънеш, да паднеш и да се чупиш главата. Така. Това е вече буквално история, която казвам, но е така. Никой не знае какво ще му се случи.
Аз до сега 15 години тренирам, участвала съм на страшно много състезания, не знам колко е бройката. Всеки ден тренирам, с часове се боря и много пъти съм била в лагери, в които се състезавам с най-добрите състезатели. И до сега нямам някакви сериозни травми, единствено дори нямам и операции, защото повечето спортисти имат операция. Единствено имам една операция на менискус миналата година, защото вече през годините с това голямо натоварване няма как ти да нямаш нищо по себе си. Но най-важното е да имаш желание и много е важно да имаш подкрепата и от семейството и от близките си. Смисъл, семейството, родителите, те са ти най-близкото. Ние така го приемаме, така че мисля, че трябва да се замислят родителите на това момиче, пък тя да бъде мотивирана, да иска и ще постига всяка цел. Трябва да се труди, да работи и да знае още от сега, че в спорта няма само победи, има победи и загуби. Както в живота не е само победи и само хубави неща да ни се случват. Трябва да има баланс. Не е цветя и рози само, така че... Да, трябва да има баланс, така че в живота има победи и загуби. И в спорта също има победи и загуби, така че пожелавам и успех и да не се отказва и да прави това, което я прави щастлива. Да преследваме мечтите си, което е най-важното. Да, и за родителите бихме казали, че това са ни остарели предразсъдъци, което е доказателство, че в момента не е много точно това да кажеш. Това е мъжки, женски спорт или какъвто и да е било, така че пожелаваме успех на Виктория. Да. Благодарим ти за ценния съвет. Може би тя ще го оцени най-много и други момичета, ако има в такава ситуация, не само в борбата, в други спортове, могат да се чувстват съпричастни и да откликнат на твоето мнение. Така че благодарим ти за това. Ще се радвам да съм помогнала с моето мнение. Супер, благодарим много и на вас ви казваме до нови срещи. Абонирайте се за канала и следете следващите епизоди. Не се прави така. Първо си композираш кадъра правилно, после си взимаш фокус и тогава снимаш. Ти откъде знаеш тези работи? От София Streaming School. А ако искаш да научиш, ела и ти.